Искаш да търгуваш с криптофючерси, но се страхуваш от загуби. Виж как можеш да намалиш риска си в Binance. На панела за поръчки можеш да задаваш Stop Loss и Take Profit още докато отваряш позицията. Винаги ги използвай. Избери правилен режим в Binance, имаш Cross и Isolated. Препоръчвам Isolated, така ограничавате риска само с вложения марджин без да губиш целия си баланс. Внимавай с ливариджа. Въпреки че Binance позволява над 100x, ливаридж избирай разумно, колкото е по-висок, толкова по-голям е рискът от ликвидация. Регистрирай се с реферален код за да получиш 20% отстъпка на такси в Binance. Още един начин да минимизираш загубите си чрез по-ниски разходи. Следвай тези правила и можеш да станеш печеливш трейдър, както потребителите, които са реализирали $4200 печалба само за 30 минути в Binance.